Остава някакси в това видео ще си говорим за Sennheiser CX200 True Wireless, които са новите слушалки на Sennheiser към True Wireless дивизията им, ако мога така да кажа, като предишните бяха CX400, което звучи като даунгрейд, но всъщност не е така, ще го обясним в това видео. Но защо ще правим видео точно тези слушалки? Все повече хора ни пишат какви тапи да си взема, да си взема ли AirPods, да си взема ли AirPods, защо да не си взема AirPods, защо да си вземете AirPods in general? Първо, скъпи са, не звучат кой знае колко добре и от към аудио частта единственото хубаво нещо от тях е микрофона. И може би факта, че са удобни, не знам, аз лично нямам мнение по въпрос дали са удобни, не, тъй като не съм ги носил достатъчно. Но, както знаете, Sennheiser са аудиофилски бранд, имат много добри слушалки, много добри микрофони и още взето са бранд за слушалки. И както сме ви казали винаги, слушалки си купуват от брандове, които се занимават с слушалки. Не такива, които правят дана, не такива, които правят телефон, не такива, които правят сувалки. Брандове за слушалки. Как тогава, като си купувате телевизор, гледате да е или LG, или Samsung, нали? Знаете как е. По същата тази причина, днес ще направим едно кратко ревю на CX200, ще ви кажем какво ни харесва в тях и защо вие трябва да си ги купите. Както знаете, пичове, Силики Офер са дългосрочен спонсор на нашия канал и благодаря на тях аз мога да се позволя да храня котката, която имам. Само тук, само сега, вие можете да получите 25% отстъпка на всички ключове за Windows и Office пакети в техния сайт с промокод SET25. А ако това не ви е достатъчно, можете да се възползвате от промокод SET3 за до 3% отстъпка на всички ключове за игри в техния сайт. Искам да запомните само едно нещо, че когато ви си вземете ключ от Силики Офер, то остава с вас завинаги или докато не си смените дъното, разбира се, но в случай, че има някакъв проблем, вие имате право на 30 дни връщане без обяснение към Силики Офер. Само пишете на техния сапорт и веднага нещата ще се оправят. Линкове към всичко, за което говорихме, има долу в описанието. Като дизайн тапите на Sennheiser са изключително стилни, като почти не се забелязват, нямат крещящи лога по тях, което за мен, както знаете, винаги е плюс. Формата е доста удобна, лесно приляга на вашето ухо и лично на мен бяха изключително удобни. Като си имам предвид факта, че идват и с 4 различни накрайника или тапи или както там се наричат, нямам никаква представа, имате доста голям избор от това как да застанете във вашето ухо, в зависимост от това дали харесвате по-големи, по-малки, знаете как са на XS, S, M, L, XL и така нататък, зависи колко са ви големи ушите. И ви препоръчвам да пробвате всички, а не да ползвате дефолтски или да сложите най-малките да кажете аз съм окей. Защото много хора се оплакват, че примерно тапите не са им удобни, а същевременно не са пробвали нито големи, нито малки и си мислят, че има една тапа и това е. Си едно да има един и същи размер тениска за всички, брат, няма как да стане. Кейса, с който идват, освен че им предоставят 27 часа батерия, пичове, което е уникално, се побира изключително лесно във вашия преден джоб. Нека си поговорим обаче за нещо, което мен най-много ме интересува в едни слушалки, а и вас би трябвало да ви интересува най-много, а именно звукът. В случая, както може би знаете, що се отнася до бежични слушалки за навън, аз ползвам Nura Phones, които са едни изключително скъпи и нестандартни, бих казал, слушалки, тъй като са хем тапа, хем овариер. Знаете, малко е странно, имаше много коментари под ревюто ни на тези слушалки, което може да намерите в линкчето горе, ако не забравя да го оставя, ако не е някъде в канала, го има, просто е интересно е да видите такъв продукт, тъй като е уникален на пазара. Така както знаете, тези слушалки бяха на една уникална цена от 400 евро или 800 лева с или без доставката до България. Но определено за мен тези пари се заслужаваха, тъй като предоставят уникално качество на звука, което при нито една друга слушалка, особено пък в този ценови диапазон, защото са нас до лавеля слушалки, нали? Аз не бях срещал. В случая не си мислете, че Sennheiser предоставя по-добро аудио качество, тъй като първо има само един говорител и етапа, т.е. има мал говорител, няма как чисто физически да е по-добре, като също реално и цената му е почти една четвърт от тази на Nura-та, и няма как да очакваме да е на същото ниво. Само че Sennheiser ми е изключително много по-удобен, по-лек, по-компактен и откакто ги ползвам, не съм ползвал Nura-та навън, тъй като са просто много бълки, винаги трябва да се носа чанта, в която да ги прибирам или трябва да си ги държа на врата, пък както знаете, лятото е много жега, в принцип, поне при нас, при вас не знам как е. Но реално погледнато бих казал, че като слушалка за навън, Sennheiser са много по-добри от Nura-та, а пък и аз спокойно даунгрейдвам на тях. Да, казвам, че даунгрейдвам, защото все пак, както казах, новата е по-добър звук, но не е чак толкова по-добър, че да ми липсва, когато ползвам Sennheiser, имайки предвид, че удобството е много по-голямо, имайте предвид, че съм бягал с тях, тренирал съм с тях, не ми паднаха от ушите, whatsoever, пробвал съм почти всичко, даже си разклати главата нарочно, за да се опитам да ги съборя, не успях, което не означава, че вие трябва да го правите, поне трябва да си изберете тапите, за да видите как пасат на вашите уши, няма значение. Що се отнася до слушалки за навън, Sennheiser превъзхождат Nura-та в това отношение. И откъм звукови качества,
бих казал, че не са никак зле и дори смея да твърдят, че в ценовия клас до 500 лева Sennheiser превъзхождат всичко останало. И пак казвам, става въпрос за звук. За звук. Що се отнася до микрофони, ми е окей за разговор. Не ме разбирате, погреш, напълно окей за разговор, аз си водя разговори с тях, дори някой бизнес разговор съм водил с тези слушалки. Не бих стримвал с тях, както и вие не би трябвало да стримвате с тях, що се отнася до Broadcast Quality, но това не се и очаква, защото никой не го прави. Ако вие го правите, вие сте много странна личност и аз бих искал да се запозная с вас, да чуя вашия reasoning за това ваше действие. Също така, освен микрофона, фичерсите, които са имплементирани в тези слушалки, като тъч функционалността, са доста приятни. На мен лично ми трябваше малко време, за да свикна къде да ги пипам, за да си ги сваля от ушите без да спирам музиката. Защото когато ги свалите от ушите, слушалките не спират музиката автоматично, което е факт при нурата и при по-високия клас такива слушалки, но предполагам, че в бъдеще ще бъде оправено с firmware update. За сметка на това, като ги преведете в кейса, за да ги заредите, музиката спира, което е окей за мен, тъй като рядко си сваля слушалките без да ги прибера в кейса, просто защото не обичам да ми се търкалят от джобовете, докато кейса е в друг джоб, просто вземат много място, знаете как. Като заговорихме за тъч функционалности, те са програмирани през приложението на Sennheiser, но аз намерям тези, които са сложни по дефолт, напълно адекватни, тъй като имате play, пауза, напред, назад музика, увеличаване на звука, отговаряне на обаждане, а даже имате и Google Assistant, който аз лично не ползвам, но за тези от вас, които го харесват, е доста полезен. Освен това, в приложението на Sennheiser имате и Equalizer, който аз лично не съм пипал, тъй като съм напълно доволен от звука, но вие можете да го ползвате в случай, че искате нещо повече или искате да се кустомизирате звука. Аз лично не го намерям за полезно, но е по-добре да го има, отколкото да го няма. Също нещо, което ми направи изключително добро впечатление за тези слушалки, е разстоянието, на което те поддържат връзка, тъй като ползват Bluetooth 5.2, т.е. имат доста добра връзка на доста добро разстояние. И веднага ще ви дам сравнение. Ползвам слушалките, примерно на компютър, слушам с музика през телефона, говоря си с някой, няма значение. Оставам с телефона на бюрото, отивам до кухнята, нямам абсолютно никакъв проблем с връзката, с качеството на музика, с силата на звука, с лейтенството и така нататък. Което не беше факт при Asus TUF H3, тъй като когато отида до кухнята с тях, връзката просто пада след като мина първата стена. Да, знам, че говорим за слушалки, които ползват донгъл, които са за компютър, но все пак на техния брандинг имаше 20 метра дистанс, което е пален булшит, защото тя 20 метра силно се мериш някой открито поле, без вятър, без препятствия и така нататък. За сметка на това, Sennheiser имат супер добра връзка на що годе големи разстояния, тъй като мен е разстоянието тук до кухнята ми е около 10 метра, напълно адекватно. Което пък от една страна може да е даунфал, като замисля, защото аз си забрах телефона в автобуса, като пътувах, нали, към Слънчев бряг, и слушалките не спряха да свирят, не се усетих, че телефона ми е в автобуса, докато той не заби затъгала, което беше малко кофти, но както и да е, разкарах се да спрете Слънчев бряг, взех си телефона и всичко е окей. Същото нещо, за което Sennheiser са помислили, е, че са имплементирали Splash Resistant в самите слушалки, което означава, че вие можете да ги ползвате по време на дъжд, не предполагам мазния порой, но тук нямаме такива дъждове много често, така че е напълно файн. Аз също ги ползвах, докато валеше в София. Да, малко се намокриха, но нямаше абсолютно никакъв проблем. Имайте предвид все пак, че не са waterproof, т.е. не тръгайте да скачате в басейна или в морето с тях. Още повече в морето, тъй като водата е солена, знаете какво става. Но в дъжд са напълно файн да ги ползвате навън, без да имате каквито и да е проблем. Също така, както казах, батерията издържа 27 часа с кейса, т.е. имате 9 часа заряд в слушалките и можете да ги заредите 3 пъти. Което е, всъщност, като се замисля, доста, тъй като аз съм ги зареждал точно веднъж за 3-те седмици, в които ги ползвам, а ги ползвам всеки ден. След като ви казахме нашето мнение за тези слушалки, пичове, ще чакаме да чуем вашето долу в коментарите. Също така искаме да ви кажем, че можете да се закупите точно тези слушалки от V-System с промокод SETAPLAN за 10% отстъпка, с което подкрепяте нас и канал ни, за което изключително много ви благодарим. Можете да ни последвате в нашите социални мрежи, които сме оставили долу в описанието, Instagram, Facebook и Discord, като в Instagram в момента има раздаване на ни други слушалки, които са по-скъпи от тези, и ще ги раздадем, когато стигнем 50 000 абоната в YouTube или 10 000 фолловера в Instagram, така че отидете, чекнете последния пост и се запишете в раздаването, ако искате да се печелите дни, що годе скъпички слушалки. Ако видеото ви харесало, печелва дайте един лайк, ако не, може да му давате един дислайк, ще се радваме да чуем вашите коментари долу, както казахме, и май беше това. Благодаря, че гледахте това видео, печелва, аз бях Ванкът от SETAPLAN. Чао, чао!